да изгасим там. Няма да гасим тока, направо го кълцам. Ей така, да му е гадно на това животно. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Among Us и най-после се паднах импостър, така че съм сигурен, че ще ви бъде интересно да гледате. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Дай ми ножа. Даде ми ножа. Добре. Така, нямаме нищо в дропшипа. Добре. Фокс, ела да ти тегля ножа. Ела, сладур. Робито, какво прави? Добре. Тук 15 000 човека. Дали да не му го върна? Ах! Ти мизерник! Ангел. Лаборатория. Добре. Нагласяме това. Аз обаче нямам шейпшифт. Което е лошо. Така, нека влезем в сторич. Да изгасим... Няма да гасим тока, направо го кълцам. Ей така, да му е гадно на това животно. Добре. Доста хора отметнах. А, така, един я замина. На трима човека. Какво можеш? Мога да клиър на трима човека. И те са? Бяхме Карта и Алекс. Аз мога да кажа, че Ангел мисля, че е клиър, защото... Ангел е бензинджия, цяла игра зарежда от вторич, отива на дропшип на едната страна, отива на другата страна дропшипа. Моля да питам, кои бяхте в електрика в проекти тока? Аз и Ангел. Ти и Ангел? Да. Добре, какъв е шанса, какъв е шанса Васето да си отмъщава на Фокс? Откъде дойдохте двамата? Вижте ти кажа целия ми патинг. Не искам да ви кажеш откъде дойде. Аз... Зареждах левия дропшип реактор и влезах в електрикал. Аз дойдох от лаборатория и към електрикал. Фокс остана с менчето в лаборатория. Моля. А, тук грешиш много такова. Не знам, ти бил Фокса въобще, но аз съм през цялото време в Spacement с Харта. Добре, и значи, е бил Адо... Някой Розов беше в лаборатория и Фокса остана с него Москов. Последно. Аз и Менко и Алекс бяхме в Spaceman Room. Ако не се лъжа, Менко праше 7 сеса, аз и Алекс прахме числата. Сашко, чакай, Сашко, ти остар... Ама и Сашко и ти беше там, бе? Къде бе, човек? Аз съм възпитен друг, някой Розов ще качва лаборатория. Аз тебе в лаборатурата не съм те виждал, се не знам. Хей, да ме карите да откачвам! Как ще не си ме видял? Това най-мръзът да го чуя, при положение, че съм видял 4 човека там и никой да не ме е видял. Значи аз докато правих температурата в лаборатория, който иде там? Температурата в лаборатория? А, нали? А, тапанар! Не си била! А, не си била! Ей там Фокса остане и... Типа два часа опраща с температура, аз дойдех мацнах. Ей, айде, пък той си нашия, там гледа... Два часа бе точно за 4 секунди. Той сигурно така усеща температурата, нали, дали има проблем. Да. Или най-вероятно чакай хубаво. А къде е Кило, аз така и не разбрах. Еми, то ви си говорите още приказки. Е как? Аре, че свърши времето. Еми, Кило е точно на сторич. А, така, Ангеле! А, не, не съм аз! А, така, Ангеле! Абе, зареждам дропшипа, цяла игра, стига глупости, пълним бензин!
Само това прави бе хора бе! Не бе, защо го кихва това бе? Го кихнахте, че бе. Човека бензинджия, сиромах човек, ви го кихава. Срещат бензин! Срещат бензин! Така, Фроги е латка. Трилява почти. Фроги... Спря тока, Фрогито. Муча. Отивам да го оправя. Към... Ще изчакам да ми заради се пак kill cooldown-а, преди да го оправя. Ето така. Добре, оправяме тока. Здравей, Дахарт. Нека погледнем малко камери. Къде е моят импостър? Трябва ми. Трябва ни дабл кил, трябва ни дабл кил. Ето тук. Ела. Давайте нагоре, давайте нагоре. Добре. Дано е убила харта. Ей, Сашко. Какво стана, бе? Пате. Ела, бе. Ела. Ела. Ела, Сашко. Така няма да те убивам. Ще те използвам като алиби. Оу. За сето правихме тока. И ти се шугавиш като някакъв заек. 3 часа. Аз се сканирах с Сашко, ма мъжкото Сашко, не другото. Мъжкото Сашко. Той другото е мъжко, бе, брат. Ти ако го видиш... Какво? Да не го гледал, значи. Утече. Такъв шамар ще забия. Аз за... Забравих кое тяло се репортна. Бялото. Беле. Ма, той е дабл кил на белия и още има, не помня. Къде? Не е дабл кил, защото първо убиха... Главно човека са умрели, май. Да, ма един след друг и то имаше... Значи аз харта го видях, нека ви разкажа за моя патинг, ако искате. Кво? Че го видял, би го и се тръгна. Да бе, на 100% така. Значи в началото на рунда се спря тока. Аз отидох да го оправя, не знам там с кой се разминах след това. Май точно с него всъщност. Той горе на електрикъл, над него, имаше мисля, че... Download или не знам какво прави и жички оправяше. Постояхме малко на камери, след което аз отидох към О2, там си напълних тубички, на бойлера въртях онези с водата и той харта продължи надолу, излезе от там дето си няма име и да, там го изгубих, той тока пак се спря, аз и Сашко го оправихме и в момента сме малко над електрика се с нея. Добре, за кой го са? Аз скипнах, защото ми 7 човека. Ама след това искам да кажа, че с оранжевия се сканирахме, списал, като тръгвам се сканирам, ми списал да го изчакам, сигурно и той на... Да, аз това се почувах, защото съм ръднал. А то вие да лечиш да сканираш. И защото на мен първо ми излезна. И значи, да изчакам тебе, ти съм ръднал. И Фрог или какво? Аз съм спецпенон. Ами ти? А Кила къде? Фроги нямам идея, аз не съм я виждал също, не знам. Кила е на communication. Бах ти, това шибано място. Москов, ти? Аз там не съм ходил. А, имам таска. Аз добре, че нямам таска в този път там, защото всеки път... А Москов, да, че поправих. Чакай, че забравих. Правих това. До админ бойлера въртях. Ключа направи ли го? Кой ключ? Дропшипа, ключа направи ли го? О, не помня.
Ако му е първо, това било в началото. Ама, мисля, че нямахме ключ в тази игра. Не знам. Да много изгоним. Не. Тя, кой ще се признай? Ще използвам Сашкото като алиби. Имам идея за един селф-репорт, но не знам дали ще ми се получи. Сега ще разберем. Така. Идвам с Сашко. Тук сме трима, което ще е трудничко, но да. Защо нямам shapeshift? Тука се стакваме така доста. Нека спрем тока. Айде де! Айде бе Сашко бе, върви! Спънат заек такъв! Давай! Давай! Добре, браво! И фрогито дойде най-после. Да поседим малко на камери. Надявам се тя да убие някой, но най-вероятно ще я изгонят след това. Към спесимен не съм ходил. А, те са и двамата там. Много лошо, трябва да пуснем реактор. Изгубих ги от кадър всички до един. Така. Айде да пуснем реактор. Ей, защо я уби, бе? Сашкото ми беше алиби! Брат, защо? Убихте ми алибито, брат. Стига, бе. Не, накрая нещо се случи в тази игра. Бате, бях през цялото време с нея. What the fuck? Разделихме се преди реакторите. Да, и това. Габриел дойде от там. Кво? Горния реактор. Не, тя на секюрити от доста време. Аз на секюрити не съм ходил. А, не, да. Той се включи, security. Той се включи реактора и аз тръгнах към десния, който управих. И тя остана на това на камерите. Да. Бях долу на... Това ако не е вент кил, не знам, брат. Москов ти правиш communications, нали? Буквално... Буквално 90% от времето бях почти с нея. Ами или е Shadow, или е Габриел, това са двата време. Бате, защо аз? А, буквално защо тя... Защо ти беше до нея? Да, тя може да ме... What the fuck, защо ми е да такова? Буквално през цялото време бях с нея, смисъл... Аз съм шокиран направо. Аз казвам. Според мен е да си довършим тасковете, имаме време. Не знам. С Москов бяхме двамата и можех да го отрепим още долу. Аз видях, че съм, да. Видях ви на камерите. Да, но пък аз с оранжия съм се изчислили. Ето пак аз не е гаранция казвам, за вас, но... Аз имам постоянно Vitals човек, постоянно гледам и видях, че точно на реактора, когато беше, точно оправихме реактора всички преди да цъкна това за ръчичката. Всички бяха окей. След като оправихме реактора, Алекс беше... убита и слизам надолу и Габриел идва точно от там човек и вратата е заключена. А на харта Фенката какво прави? Тя мълчи цял рунд. Е, сега с това изречение да го казвам, много те уважавам. Защото аз не разбирам този мап, импред не съм го играл преди и гледам много да не говоря. Иначе аз бях тръгнала първо нагоре към електриците и после пусна реактора и тръгнах надолу по това пътчето, дето е. И където се минава през Open Sea Communications, аз съм в средата. А що не си да опреш реактора? А?
Викам, защо не отиде да оправиш реактора? На там отивах точно, когато се пусна. Ти не си тръгнала надолу. И откъде другаде да мина? Е, отгоре. Е, аз много знам пътя. Е, добре. Ми според мен не е Габриел, защото сега ако са двама импостъри, може да дабъл кюнат. Да, така е. Защото не сме киквали до сега никой. Аз болтвам за Нил. Айде, айде, дабъл кил, време за дабъл кил. Време е да спечелим. Така. Ами, ще изчакам, за да се спре тока и да отидем да убием на тока евентуално. Така, само че моята колежка избяга. Айде ма на тока! Викам те на тока! Давай, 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 давай! Време е. Айде бе! Но Макеп обаче, още от началото как подхванах ти, дали Васието не се отмъщава на Фокса? Дай ми някаква супер сила. Та! Разбира се. Невероятна супер сила. Аз се махам от всички. Така. Ще съм... Оу, той има за Хелуин. Яко. Ще пълним гориво сега. Айде, вече някой се гътна в дясната част. Бързо! Да репортнем тяло. О, Габи, здравей! Ангел? What? Всички са живи? Как така, бе? И никой не е издал багажа. Дали? Уха, не мога да повярвам. Все пак, нека си налеем горивото тук. И... Аз на реактор имам доста задачи. Като това ще ме забави и най-вероятно убие. Но, трябва да го изпълним. Това има форма на среден пръст. Защо? Добре, готов съм. Тук сега още един малко по-бавничък. И все още май няма кил. Което е интересно. В електрика изобщо не мисля да ходя. Къде е тялото? Електрика. Аз точно казвам в клипа, в електрика не мисля да ходя. Ангел, предполагам, може да гледа камери? Да. Кои бяхте тримата човека в сторич? Значи би гесъл, че Сабо, Сашко и Харто. Аз другия не знам кой беше. Аз ядро. Аз той и Елена там. Само ще ви кажа, че аз видях Хадро да прави листата и седеше много време на листата в сторич между другото и тръгнах към... От кафетерията тръгнах към Weapons, направих си Weapons, дан лаунах в Weapons, в Navigation си направих корабчето, там се разминах с мъжкото Сашко. Тръгнах надолу към сториджа, на сториджа напълних тубата и отидох на двина да правя жисти. Искам да те питам нещо, искам да питам Фрог... Чакай! Аз искам чакай, да питам... Чакай, Васе, Харт! Нещо друго си правил в сторидж? Да бе, не съм сигурен дали правих жички на сториджа, ама май правих. Искам да питам Фрогито къде отиде след като я оставих. Ние къде сме се засичали изобщо с тебе. Аха, така. Харт, ти казваш, че си минал от дясната част, нали? Да. Не я видял ли си я по пътя? Не. Еми, защото аз от сторич минавам през lower engine, напър engine-а си заредих горивото, което съм заредил от сторич, на реактора направих Simon Says и това другото с цифрите, а на lower engine-а се размирах с Габи, който явно е влязъл в electrical, а на сторич бях с Фрогито, която... Чакай малко са, не може три пъти да е... Не може три пъти да е импостър. Това е... Абе, къде е Сашко? Бате, човек! Аз лично съм бил пет пъти. Добре, къде... Кажи, Фроги, къде си отишла след сторич, на къде си тръгнала при положение, че бях с теб? Аз бях на секюрити, с Ангел. Много дълго време. Да, влезна при мене, видях я. На камера. Откъде обаче? А, не знам.
е отгоре. Васко ме преди, че някой мога да е шейпшифтен. Между другото, Габриел може да е много, много... такова далечен кил. Човек буква, да, не, не е далечен, не, защото другото, се разбирах с него. Аз и не отричам, не отричам да е сил в репорт, понеже видях Адро да поеда. След като приключи от двето... Предлагам нещо. Искате ли да гласува за който си мисли, да? Ама чакай, чакай! Откъде е Сашко? Габи е умрял, когато пуснаха от две. А оранжевия го видях. Нямаше кил, не беше, на ответо беше жив, защото аз се разминах с него. Да, да, но след него... Чакай, на О2 тогава го видях жив в електрика. Аз гласувам за който мисля, че е. Ама, откъде дойде Сашко? Току-що. Аз? Да. Ето бяга в Communications. Ангеле! През Communication ме съм в Storage. Добре, окей. За мен е вълтна, нали? Не! Окей, аз мисля, че знам кой е. Аз ще седя далеч от фрогито, защото... Сашко, здравей. Ела да се сканирам. Аз този път нямам сканиране. Имам това другото. Така. В Electrical ще отида последно. Буквално не искам да стъпвам там. Я да видим сега кой ще вентне. Кой е този белия? Трима сме тук. Правиха тока. Опа. Добре. В Electrical все още са трима. Един изчезна. Харт, какво правиш? Ходи да си вършиш тасковете, брато. Нещо много ме притесняваш. Така, наливаме таз туба. А той може би защото е единствения сейф пък. Добре, айде ще ходя с него. Моля те, не ме клъцвай. Ела. Ела бе. А, добре, насам. Няма толкова бързо кил. Тя го е оправила. О, сега е моментът! Та изпълня... Къде е? Електрика ли стана кил? Не. Оу, шит! Ние е дабъл кил, между друго. Къде е? Значи, за тоя кил, кажете къде ще ви клиер на хората, които съм сигурен, че не са за тоя кил. Мъжкото Сашко, Васето, сигурно съм си постари. Така, последно да ви кажа нещо. Не, зеления не е, защото зеления оправи това, светлините. Да, ама ако е ветна лъпел там... Нещо друго да ви кажа. Така, значи, оранжевия и червения със сигурност не са, понеже оранжевия в началото го засякога да аплодва, бяхме с Васето в офиса. И да, те двамата със сигурност не са. Не знам. Но сега можем да си позволим вълтване. Само това казвам. И все още има двама и вълтване. Да, и женските го убират. Може, ама... Общо взето. Добре, аз все още си мисля, че единия е менчето. Къде отиде? Сега ще ми теглят ножа в тази далечна част. Добре, поне бърз таска. Комуникации, сигурно имам дал молото там. Което значи смърт. Да. Чай да вляза по-навътре аз. Да не ме гледат! Добре. Ще отида да проверя какво се случва на админ. Тук са доста хора. И сега ще стане дабл кил. Фокса и Фроги са тук. Така. Скипвам този репорт, тъй като стана пълна каша и общо взето нищо не се разбра. Вие май не помните двамата души, които клирнах. Аз пак съм на мнение, че... Менчето най-вероятно е единия. Помислих си, че съм спрял записа. Така, здравей, Фокс. Ти ходиш като муха без глава и не си се лепнал за никой. Добре, Менче, здравей.
Така, нека просто си поговорим. Съгласен значи, съм. Защото съм много съгласен с това, което казах. Харт, аз не си спомням кой беше другия, който клирна, освен Васето. Оранжевия клирна. Оранжевия и червения. Оранжевия и червения. Добре, демек Сашко и Васето са клир, така ли? Според теб. Да. Окей, вярвам ти, че Васето е клир на 100%, Сашко не знам. Значи аз по-рано ви казах каква е моята теория. Менчето е убил Ония 0-2 и си е минал наистина през дясната част, защото аз гледах на админ, че имаше точно двама човека оттам. И смятам, че един кил е бил по-рано в О2, а Фрогито е клъцнал в... Фрогито за този рунд, който сега мина, беше клир, защото през цялото време буквално беше в мен. Аз искам да питам, кой беше миналия рунд на мен? Не, че... Аз май... Значи... Видяли ма добра скана, да. Нямам скан, не мога да го видя. Ама не, то реално... Човечето ти застава и просто се движи супер бързо. Това заставане всеки може да го направи. Ама не, чакай сега. Смисъл, самото човече просто... Това не го виждаш. Това не го виждаш. Добре, на карта имаш една игра, деца, видя. Смисъл, убеден. Мисля си, че са Менчето и Фроги. Аз мисля, че сей вота принцип е Менчето. Но може и да не вотнем, защото сме сен. Според мен е... Не знам. Съм човек сме на сила. Пък аз нищо не съм направил. А, ти така и не. Миналите 2000 ги спечели. Затова нищо не си направил. Айде, моля ти се вече. Вие си изберете. Или да вотнем Менчето, или да скипнем. Вие си изберете. Ами то... Наволтвахме вече тич. Не сме наволтвали, спок. Аз обичам руските рулетки по принцип, само казвам. Двамата мен, защо? Кои са двамата поне, признайте си, аз вотнах за мен, защото аз си признавам моите грехове. Така... Това би трябвало в Медбей да е готово, спряха тока. А дали няма шанс да е... Не, харта не мисля, че... Защото станаха две убийства. Айде стига бе, управете го то сток. Най-после. Чакайте малко. Някой гледа камери. Тук бая сме се разпръснали. Аз и Фокс сме тук. Трима на security. Тук що? Оу, на реактора май ще стане дабл кил. На реактора май стана дабл кил тук що. Нека погледнем. Камерите също никой не ги гледа. Моля ти се. Къде е сега? Карта, а, добре, защо просто не направиме? Не, чакай се. Така, чакай, сега искам да кажа къде е кила. В реактора, нали? Да, но no пред реактор. Да, no знаех си, аз гледах на админ. Менчето и Фроги. И да. мисля, че е бил дабл кил, защото после видях... Човек беше, аз гледах админ. Аз съм точно значи, почти стигнах там, разбираш ли? Нека първо си помислиме. Вотваме първо Менчето, нали? Менчето. Менчето, защото той направи кила миналия рунд. Сашко, Менчето. Сашко, Менчето. Между другото, това, имаш шушлопка, пак ти отстрани от... Шушлопка, ще ти шушлопна два шамара. Имаш шушлопка от Shapeshift и Сашкото се зашел долу към Electrical. Кой е Сашко? Мъртвото Сашко? Да. Е много умно да се трансформираш в него. Давайте Менчето. Има лойка, има лойка. Менчето може да за себе си. Да, случва се. Съжалявам. Той може ли да се отказва? Няма да коментирам аз тук. И сега съмеш гадаш, губи ме. О, добре. Стойте заедно. Спечелихме го това. Фроги се отказа. 8. Няма да пусне дори реактор или нещо такова. 3, 2, пусна го. Демит. Давайте всички заедно. На мене не ми се умира, брат. Така. 21, 37, 4. Така, и сега Фокс е мъртъв. Не го убила. Чакай, Фокс. Аз имам важен въпрос, защо поправи?
Защото се отказа. Всички знаем, че е тя. Ами? Какво? Защо да съм ако? Аз? Какво? Просто то свет не аз го правих. Човек, прави се на невинна! Прави се на невинна! Не вярвам, че просто съветна и аз стига да го оправя. Добре, Васето е... Васето е клиър. Алекс, ако беше импостър, нямаше да... да репортне. Човек, не е, не е тя, не е тя. Да, да. Но Васето, съзнаш, че ако сега загубиме, буквално ще трябва след това да се самоубираме, буквално. Еми да, да, ще трябва да си смачкаме главата в... Да, да, не са. Но това ще ми е последната Among Us игра. Това ще ми е последният ден, в който съм на тази планета, буквално. Васе, правим ли го? Еми, аз го направих. Значи, Фроги, какво искаш да е твоята съдба? Човек, направи го просто! Тя... Васе, премисли го много добре. Тя е много хладнокръвна! Убийца, повярвай ми! Добре, ще оставаш, тя си. Виж, я прави се на невинна и се подхилква под мусак. Звучи невинна, звучи невинна. Се подхилквам какво? Човек, направи го! Направи го и речи се... Ти искаш да хвърля човек зад борда, осъзнаваш ли го? Да, хвърли човек зад борда. Васе, ти си виновен за смъртта на невинна. Не мога да повярвам, просто не мога да повярвам. Ето, видя ли? Как така три пъти? Четвърти, то път не се получи. Четвърти ли? А, майко. Мале, как ви хванах? Добре. Аз мисля, че станаха невероятни игри. Надявам се да ви е харесал епизода и да искате още. Ако е така, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!